desenhos de Gigomicisca. Estou de missão cigana, cadê? Credo, é topo. Da gente pensa que é gol. E se não tudo emagre? Макар, и без теб. Не можах да... да спя. Затова дойдох да си приказваме. Аз вече си подготвих нещата. Готов съм. Дани! Здравей, как? Абе, звъня ти и няма да можем да дойдеме. Объркаха се тук планове. Какво? Абе, измисля нещо, няма да можем да дойдеме.